Колониите от мравки, които атакуват жилища, складове, болници, дворове и градини, винаги са неприятна за окото гледка. Те съдържат неустоима хранителна примамка за мравките. След като я консумират, те не умират веднага, а я занасят в мравуника, където заразяват царицата и новоизлюпените ларви. Всяка опаковка съдържа 3 капсули по 5 грама всяка, достатъчни за обработка на 50 квадратни метра. Една опаковка е достатъчна за обработка на голяма къща с двор, като действието на препарата остава активно до 4 месеца. Продуктът е безопасен за деца и домашни любимци, тъй като е поставен в специални капсули и те нямат достъп до него. При обработка на открито, за оптимални резултати, поставете капсулите до тръби и кабели, които влизат в къщата. Ако третирате дворове и градини, първо се насочете към пънове на дървета, корени, саксии, огради и покриви. Ако третирате в закрити помещения, първо се насочете към цепнатини, дупки, стени и мебели.